От източната страна на църквата Свети Николай, която преди година получи чудесно художествено осветление с близо 90 прожектора, бетонната конструкция на оградата беше поддала под натиска на годините и на тоновете земна маса от намиращата се по-високо от уличното ниво градинка пред храма. Така малко по малко с времето оградата и прекрасната кова на желязна порта се бяха наклонили опасно към тротуара и заплашваха да се срутят. Това създаваше предпоставки за възникването на инциденти и закономерно предизвикваше опасения сред минувачите. Хора от близките жилищни блокове по улица Хаджи Димитър Асенов припомниха, че са сигнализирали за проблема с жалби до общината още от 2008 година. Но едва сега в мандата на кмета Живко Тодоров бе взето решение за обновяване на оградата, а с това и на визията на това централно място в града. Днес по обед бетонната ограда бе разбита от багерски гравличен чук. Масивното железобетонно съоръжение се предаде едва след 2 часа упорит труд от бригада на изпълнителя, с управител Мирослав Енчев. Отломките бяха натоварени на самосвал и извозени. Металната порта бе разглобена от работници на Старозагорска строителна фирма след внимателно номериране на отделните детайли. Вратата ще бъде обновена и монтирана отново на същото място, след като оградата бъде възстановена.